И така, твой ден започва с една, вярвам, за вас интересна, но и много важна тема с оглед на развитието на медиите и обучението на младите хора, които са решили да поемат по пътя на журналистиката. При мен са Евелина Андреева, която е доктор по комуникация и медии. Здравейте, добре дошли. Здравейте, в Нов български университет. И Селина Риф. Здравейте, и на вас. Благодаря за поканата. Вие сте журналист. Тоест, човек, който е избрал да върви по пътя на журналистиката, и още в момента ви казвам, че вече сте журналист, защото Нов български университет стартира своя медия. Така е. А давам първо думата на доктор Андреева, за да разкаже малко повече за това как дойде идеята, стартира самата медия. Има две каузи, между другото. Лека по лека да ни вкарате в средата, в която ще се развиват младите хора, бъдещите журналисти. Здравейте! Наистина ми е много приятно да говоря по тази тема. Как дойде идеята за медията? Вие сте права, последните години наистина много малко студентски медии се появяват в общественото и дигитално пространство, и това е резултат на факта, че младите хора са мигрирали от традиционната журналистика в социалните мрежи. Но Българския университет обаче направи един страхотен радиотелевизионен център, който разполага с всички условия, всички видове студия, телевизионно студио на снимане на подкасти и за записване. Тоест, разполага със всичките условия, за да може да младият човек да работи като журналист. Да може да снима видеа, да може да прави подкасти, да прави репортажи и всичко, което е необходимо за журналистиката. Тук да кажа и аз да отворя една скоба. Не е само на думи, уважаеми зрители. Аз самата съм се убедила наистина за прекрасната база, с която разполагате чисто в материално отношение, на която да стъпят младите хора. Наистина много се радвам, че го казвате, защото това е факт. Аз бях така приятно изненадана, когато го видях за първи път преди година и половина. След което обявихме конкурс за всички студенти от всички департаменти и всички курсове. Казахме, че ще създаваме нова медия от самото начало, от изграждането на стратегията, от предварителното проучване, какво искат младите хора, за да ги изтеглим поне за 5 минутки от социалните мрежи. Записаха се над 100 човека от прекрасно, всякакви специалности, от всякакви департаменти. Интересното беше, че повечето са от департаменти различни от тези, които учат журналистика. Всъщност много от тези, които се записаха, ето Селина от учи българистика, има много от кино, реклама и шоу-бизнес департамента, има от финанси и икономика, политика, всякакви департаменти. И започнахме да изграждаме медията, която от вчера вече е факт и е в дигиталното пространство. Добре. Селин, кой курс сте? И всъщност българистика, журналистика. В никакъв случай не казвам, че за да си журналист трябва непременно да си завършил журналистика. Между другото, ето аз си признам, че аз също не съм по образование журналист, напротив. Даже е по-добре. Завършила, да. Защо журналистика? И всъщност това ли е мечтаната професия? Или в момента това е нещо, което ще разшири кръгозора, ще те научи на нещо допълнително. Позволявам си на ти да си говорим. Разбира се, ако трябва да си призная, моят личен житейски път е доста богат, защото аз съм второкурсник в специалност българистика в Нов български университет, но преди това съм учила ветеринарна медицина, нещо коренно различно от настоящата ми специалност, но аз съм пишещ човек от дете. Участвала съм в множество конкурси, била съм водещ на различни мероприятия, състезания. И някак си винаги съм искала да създадем аз и други хора, които споделят моите мечти, едно креативно местенце в дигиталното пространство, защото младият човек вече се пренесе там, където на практика да може да приложим своите умения. Чудесно. Сега, медията вече си има име. Тя не е просто университетска медия, да кажем името. И разбира се, да стигнем до двете каузи, защото от моя гледна точка, позволявам си да изразя лично мнение, са изключително ключови като каузи, като посоки, които в които ще се ориентират и младите хора, или поне ще се опитате да ги насочите. Така е. Медията се казва New Block 4U. For you, можем да кажем. Да, New Block for you, .bg. Разбира се, всичко, което е създадено в тази медия, всичко е направено от студенти. Името си избраха студентите, направиха логото и всички материали са направени изцяло от студенти. Просто ние ги консултираме. За двете каузи. Медията реши да стартира с две каузи, които според мен и според студентите, младите хора, са много важни за тях. Едното е, решихме, че е добре да разбием до някаква степен този мит, че младият човек не чете. Това не е така. Селина е абсолютно очевиден пример за четенето. Вътре има в медията един нейн текст, който той не е само един, те са много. Но един текст, кои са петте книги, които един 20 годишен човек е добре да е прочел до тази възраст. Бих казала, че са много любопитни книгите, които тя е предложила.
Така че първата кампания, която правим, е да стимулираме четенето. За тази цел направихме голямо проучване, 1000 човека почти се включиха в него от цялата страна. Важно е да отбележа, че медията не е насочена само към студентите на Нов български, а към всички млади хора. Изводите от нея, че четенето се стимулира по два начина. Единият начин, когато родителите четат на малките деца и ги възпитават в тези навици още от малки. И другото е подарената книга, стимулира четенето. Прекрасно. Добре, Селим, на финала сме на нашия разговор и ми се иска да разкажем в последните минути за това къде ще бъде достъпна медията. Тоест, могат ли хора извън университета да наблюдават, да видят съдържанието, което ще правите и какво ще бъде то всъщност, в какви посоки? Вероятно няма да е само един формат. Разбира се, съдържанието ни е много разнообразно, защото ние подготвяме видеа, подкасти, интервюта с популярни, но и непопулярни хора, които ние искахме да намерим и да изкараме от сянката, да популяризираме, защото имат много интересни житейски истории, от които може да научим много. Може да ни намерите в нашите социални мрежи, NewBlog for You, както и на нашия сайт. Чудесно, като университетски преподавател, финалните думи, защо е важно да има една такава възможност не само извън университета, а още в университета, когато се подготвят младите журналисти, бъдещи журналисти. За да може децата, когато излязат и си вземат дипломата за висше образование, вече да има своя стаж, вече опит да имат и когато отидат да кандидатстват за работа, те да са подготвени за нея. Да. Практически да са подготвени. Замислих се, че дори да не са избрали категоричния път на журналистиката, едно подобно начинание ще развие и комуникационни умения и всичко останало, което ни е необходимо, за да сме абсолютно така подготвени. И това, на което ние ги учим, е да спазват авторското право, защото това е един менталитет, който от тук нататък вече в европейската общност е изключително важен. Всяка снимка, всеки текст трябва да е авторски или трябва да е подписан от съответният автор. Поздравления! По пътен вятър ще ви следим изкъсо. И се надявам това да не е последната ни среща. Успех от сърце наистина. Благодаря. Уважаеми зрители, реклама сега и след това няма как. Приземяваме се на по-така злободневните теми, за съжаление. Радвам се обаче, че в различни дни имаме възможност да показваме и такива хубави начинания. Нещо, което е важно за младите хора в България. За еврозоната ще си говорим с обобщение от вчерашната конференция, но след това в конкретика за неверните твърдения около приемането на еврото в Хърватия, Чехия и Румъния. Василена Доткова от FactCheck.bg ще бъде при нас, така че останете с нас.